Албанезе, тя безпрекословно остава на позицията си, че Израел извършва геноцид. Тел Авив си позволи да атакува и дипломатически представителства в трети държави поради опасения за собствената си сигурност и нескрито желание за мъст. След убийството на 9 служителя на ООН през октомври 2023 година, на 1 април тази година още 7 хуманитарни работници на международната организация дошла да помага за изхранване на милионите мизерстващи, отново бяха убити от израелски войници. Днес западната международна общност продължава да подминава с лекота ситуацията и на практика поощрява Тел Авив да действа както намери за добре. Не знаем дали поради зависимост или нежелание западните държави не обмислят ефективни санкции спрямо самозабравилите си израелски политици и военни, но видимо нашата дипломация следва позициите на западните си партньори, както пудел стопанина си. В същото време България е една от малкото държави и българският народ е сред малцината, които имат исторически близки и приятелски отношения както с Израел, така и с арабските държави. И както с еврейския народ, така и с арабските. Ние от ВЪЗРАЖДАНЕ считаме, че мир в района може да бъде постигнат, когато истините се изказват на време, признаят се грешките на всички държавни и политически съучастници в геноцида над цивилното население в Палестина и в тероризма над израелци. А това означава и задължително създаване на независима държава Палестина. Мълчанието пред очевадните истини и пред човешките трагедии на мирните граждани само заради задкулисните дипломации, в случая в полза на Израел, обезмисля всякакво международно право и води до религиозен фанатизъм дори в международните отношения. България има потенциал да бъде не само участник, но и важен елемент в преговорите за траен мир в Близкия изток. В този конфликт миротворчеството ни трябва да започне с ясна държавна позиция за грозната истина, че Израел отдавна премина границата на самозащита и извършва геноцид. Да спрем с лицемерното премълчаване на грозните истини заради угодничеството пред евентуални произраелски мощни икономически лобита. Политиката да се премълчава истината в днешната ситуация е мечешка услуга за всеки, когото считаме за приятел. Ако днешните дипломати на България и днешното политическо мнозинство смята, че Израел повече не може да бъде наш приятел, то тогава мълчанието на България е допустимо. Но ако наистина политическото мнозинство смята израелския народ за приятелски, то повече не бива да се затваряме очите пред кървавите грешки на Израел днес. Нека Народното събрание помисли за позиция, осъждаща политиката и на практика държавния тероризъм на Израел в Газа. Да последваме ясния пример от оценката на ООН. Това ще бъде първа стъпка към реално обсъждане, без премълчаване на предпоставките за войната в Близкия изток. Мир с премълчаване не се постига, а най-грозните лъжи са премълчаваните истини. Има ли други желания?